Колко е историческа личност Георги Димитров? Сега знам, че утре всички медии ще ме цитират, но няма значение. И Хитлер е историческа личност. Така. Аз не смятам, че човека, който разруши не една национална мечта на българите, е достоен да носи да, името му да бъде на улица. А пък ми е обидно да го сравнявам колко историческа личност е Никола Манев и ще остане ли в историята с Георги Димитров. Но това е личното ми усещане, както е вашето лично усещане и вашето лично мнение кой каква историческа личност е. И точно за това не бива да се ограничаваме само до личните си усещания. Защото от лични усещания и лични вкарвания на личното в управлението на един град, на една държава, на една община, сме я докарали до тук. Защото когато управляваш нещо, което хората са те избрали и са ти поверили, трябва да го управляваш не като личните усещания на Мануил Манев или вашите, или на някой друг, а като държавник или като човек, на който се грижи за общността. А общността не сме аз и вие само. Може би е тук момента, сега като казахте демократично гласуване, да развенчая още един мит. Днеска да свърша, да го приключим това. Някой беше пуснал една много интересна идея да правите референдум. Така ли? В колко часа ви изключват осветлението на вечер на града? 11:30, аз съм проверил. Вечер 23:30. Защо? Знаете ли? Не е вярно. Това сега да е да не спориме за неща, които са факти. Вижте. Изслушайте ме. Фактите са такива. Защото няма пари. Общината няма пари да поддържа това осветление дено там, колкото е необходимо. Един референдум за град Чирпан ще струва минимум, и това ви го казвам най-отговорно, ама най-отговорно, не слушайте уния писанки, там някой беше казал, там не знам какви хиляди. Минимум 30 хиляди лева. Минимум! Ама това е минимум. Защото закона за референдумите казва, че трябва да има информационна кампания, че общината трябва да осигури помещения, да разпечата материали, трябва да ги пусне, да се обявяват и така нататък. И това е закон. И ако община Чирпан има 30 хиляди лева минимум, пак казвам, защото според мен е повече, над 50, но да се ограничим в този минимум, да ги похарчи за такова нещо, от данъците на плащите на гражданите на Чирпан, нещо не ми се вързва. Нямаш пари да платиш за не знам колко неща, обаче ще дадем за референдума при условие, че общинските съветници, на които е възложено просто да го гласуват това, без значение дали ще го подкрепят или няма да го подкрепят, но ще го гласуват, са избрани от гражданите точно за да ги представляват. Не ми се иска аз да обяснявам нали, личността Георги Димитров днес тук на обществено обсъждане, ако искате ще дадем отделна пресконференция, за да си говорим за личността Георги Димитров, но това не е най-доброто. Тоест, вижте, правителството, примерно последното правителството сега и Народното събрание, обединено с 300 зора в три държави – Гърция, Македония, България, преместиха планини, за да поправим една от щуротиите на Георги Димитров. Създаването изкуствено на македонска общност. И ние сега подписваме договори за съвместно сътрудничество, добросъседски отношения с... Само до тук ще се огранича, няма да влизам в подробности.